Здравейте! Здравейте! При нас отново е Петя Бундокова в нашото ателие, която днес ще ни каже как най-лесно да съберем багажа си за лятото. Ох, което е много трудно за жените. Петя, кажи ни какви дрехи, какви обувки, защо, как да направим колко трябва да е голям куфара? Тръгвате от куфара и оттам нататък се съобразявате с това с какъв обем разполагате, но ако по някаква причина ви се налага да пътувате с по-малко багаж или просто имате ограничения заради пътуване с самолет, мога да ви дам на дамите няколко съвета за това как нищо да ни им липсва. Първият ми съвет е, когато започнете да се подготвяте за пътуването, извадете всичко, което мислите, че ви трябва. Нещата, които са най-тежки или най-обемни, обикновено това са обувки, долна част, чанта, козметика, ги сведете до минимум. Добре, как да извинявай, че те прекъсвам, но как да сведа до минимум, като аз нося поне 4 чифта обувки? Как избираме кои обувки да вземем? Значи, моят съвет е да вземете едни по-високи обувки и едни равни обувки. С 2 чифта преспокойно може да изкарате една седмица, да не кажа и 10 дни. Да, взела съм неща, които се съчетават с всичко, защото са в неутрален цвят. И това е моят съвет. Вземете 2 чифта обувки, ниски и високи в неутрален цвят. Прекалено малко неща, няма ли да сме много еднообразни през цялото време? Заложете на аксесуарите. Нямате никакво ограничение. Тук съм донесла няколко колиета, обици, които са изключително актуални в момента. Ще ни вземат по-малко място, но пък ще сме по-атрактивни с тях. Освен това, да, могат да се сложат на всеки един топ, на всяка една риза и веднага ще променят излъчването на целия ви тоалет. Тук съм донесла и няколко чанти. Едната от тях е в неутрален цвят, естествено най-лесният избор. Тя се съчетава с всичко. Можете да вземете и в цвят. Например, това розово-коралово, това бледо-жълто, прекрасни летни цветове, които в същото време с всичко могат да се комбинират. Искаш да кажеш, че е по-подходящо да взима по-неутрални дрехи, за да може да ги комбинираме по-лесно. Да, особено що се касае до долната част. Обикновено полата, панталона и така нататък са по-обемни и тежат повече. Топове може да си вземете и 10 и 15, ако искате, но съвета ми е долните части да бъдат в неутрален цвят, нещо класическо, като например къси панталонки в синьо или в бяло, този ленен модел. А тук съм взела 2 летни панталона, които изглеждат наистина много красиво. Те са много ефирни, дълги, леки. Лена е модерен ли е в момента? Да, винаги е актуален за лятото. Е абсолютната класика. И съм взела един бял ленен панталон. Когато тръгвам да пътувам, винаги забравям много неща. Сигурно съм, че повечето зрители така правят. Как да... И обикновено най-необходимото забравяме. Например, банския, четката за зъби, джапанките. Как да предотвратим това? Моят съвет е да си направите списък, особено ако сте по-разсеяни, го започнете, да речем, няколко дни преди да тръгнете, не предната вечер. И в хода на седмицата ще ви хрумват някакви неща, които да си добавяте. Започнете от най-необходимото. Наистина, банския, джапанките, зарядното за телефона. Това са неща, които като забрави човек, цялата му почивка след това се превръща в един хаос. Другото нещо, което е важно и бих посъветвала всички дами да се придържат към това правило. Не взимайте нищо, което не може да съчетаете с поне 2-3 други неща. Ето, например, който и да е панталон или къси панталонки да вземете, с тези топове могат да се съчетаят. Ето тук едно бяло плотниче, което е супер сладко, супер леко, в бял цвят. Това е абсолютна класика за лятото. Има един, между другото, кораловото също се комбинира лесно, цикламеното се комбинира лесно. Ето това също може да се сложи с сините панталонки, с белия панталон, с този нюанс светъл, телесен. Между другото, тези панталонки на точки, ако ви се вижда много скучно да сложите просто един син или деним. Искам да кажа, че тези панталонки можеш да излезеш вечер, можеш да ги ползваш за пижама. Може да отидете на плаж и може да отидете на бар. Мултифункционални. Да, те между другото, понеже цвета, това е едно шоколадово топово такова е неутрален, се съчетава с всичко. Наистина, ако го наложите с който и да е от тези топове, ще видите, че застават прекрасно. Това ми е съвета. Предварително се опитайте да съчетаете нещата и да видите дали почти всичко си отива с останалите елементи в селекцията ви. Козметичните продукти горе-долу вземат най-голяма част от багажа. И най-много тежат. Как да ги подредим най-добре, и как максимално малко да вземем със себе си? Значи задължително си вземете продукти в малък размер. Ако тръгнете да взимате душ, гел, шампуан и така нататък, вие можете да добавите 5 кг към багажа си, което е доста... Тези мъничките тестърчета. Да. Ако нямате или не искате да купувате всеки път тестери, това между другото от екологична гледна точка аз не го препоръчвам. Вземете си такива
мънички флакончета. Продават ги в магазините. Да, точно, шампуани, душгелове. Не, те са празни флакончета, в които можете да си прелеете. Те се продават в такива готови сетове. Между другото, обикновено ги продават дори в много практични прозрачни несесерчета. Те са съвместимост до 60 мл, колкото е позволено в ръчния багаж самолет да вземем. В тях може да си отлеете от всички любими продукти по изцяло по ваш избор и да си ги ползвате многократно. Погрижете с всичката ви козметика в такъв мини размер и ще ви е багажа многократно по-лек. Много ти благодарим за хубавите съвети. Да. Благодаря ви и аз. И на финала искам да кажа, че продължаваме традицията да раздаваме подаръци. И днес до края на деня всички новорегистрирани потребители на Miss Bloom BG ще участват в томболата и 10 от тях ще спечелят козметичен несер с прекрасна козметика. Благодарим. За близо 200 лева. Супер, благодарим. Да.